Внимание, това видео е направено изцяло като експеримент. Никога не повтаряйте вкъщи, защото може да е опасно за живота и здравето ви. Здравейте всички, Тимон е тук и днес ще направят любимите ви видеа с дълбоко изпържване. Знаете любовта ми към най-предпазените телефони и експериментите ми с тях. Но сега е време за баткото. Да, знаете за какво говорят. Днес ще изпържа Nokia 3310. Има много готини видеа. Винаги пържа нещо зловещо в кипящо олио и след това го опитвам. Между другото, виждали сте как пържим истински октопод? Беше невероятно. Пишете в търсачката Тимон Октопод пържене и съм сигурен, че ще ви хареса. Веднъж изпържих и химикали. Беше яко. Станаха много малки. Честно, станаха малки бананчета. Тогава се надъхах да пържа тенис топка. Ще гръмне ли или ще стане по-малка? Да проверим. О, определено се пърже, но заради въздуха отвътре лети и няма да се сготви добре. Да помогнем малко. За да не стои така отгоре. И така, нищо. Плъзга се и лети през цялото време. Да го покрием и да почакаме малко. Така, 10 минути по-късно стана кафяво и започна да прави балончета. Изглежда се образува дупка в топката и въздуха излиза. Май, няма да е готино. Деформира се и се топи. Само изгорените дупки и белите линии станаха по-големи. Линиите сега са по-лесни за рязане. След 30 минути топката продължаваше да е здрава. От неизвестно време да я срежем. Сега разбирам защо. Вижте, здраво е като гума. Като резултат знаем, че тенис топките не са добри за дълбоко пържене. Може би ще трябва да ползвам нещо по-тънко като фолио, направено от тънък алуминий и може би ще се разтопи в кипящо олио. Между другото, неунищожимът Стреч Армстронг лесно се разтопи в дълбоко изпържване, а дори и лавата не можа да го убие. Нека направим топчици от фолиото. И така, ето една малка и една голяма. Кой знае дали размера ще повлияе на процесора на топене? Да ги хвърлим и да гледаме. Отново се стоят отгоре като тенис топките. Определено ще ни трябва покривало пак. След 20 минути отново нищо не виждаме. Фолиото не се топи в 200 градусово олио. CD дискът се разтопи. Мога да го срежа и вътре всичко си е същото. Окей, да изпържим телефона. Това е легендарният телефон на поколенията Nokia 3310. Както виждате, този си работи. Единственото, което ме притеснява е дали е водоустойчив. Оцеля дори и на валека. Но ако олиото влезе в дънната платка... Приготвихме всичко и ще го пържим вече. Да го поставим за няколко секунди. Изключи се мигновено. Постави го в олиото. Виждам балончета. Това означава, че олиото е влязло вътре. Махнах го, мисля, че е мъртъв. Да се пробваме да го включим. Кой знае, слагам го върху чинията. Изглежда подут. Nokia, вярвам в теб. Супер горещ. Да го включваме. Гол, гол. Мига. Не успешно работи. Толкова яко, Nokia! Тест номер 2. Да го държим вътре по-дълго. Отново се изключи. Мисля си защо. Може би има защита от високи температури, но отново виждам балончетата. Окей. Махам го пак. Сигурен съм, че този път ще е наистина умрял. Този път беше двойно по-дълго вътре.
Втори опит да го включим. Толкова е горещ, не може да се докосне. Ще ползвам вилица и нож. Ей хора, не се включва. Сложих си специални ръкавици, за да пробвам отново. Опитвам се цяла минута. Не. Шегуваш ли се, Nokia? Сериозно? Включи се отново. Мисля, че може би просто се поохлади. Кипенето не наранява Nokia 3310. Вижте колко е подът, но пак работи. Невероятно. Да, като горещ червен нож. Режеш Nokia-та колко си искаш. Хи, тя продължава да звъни. Окей, финален тест. Да сготвим до коричка. Ще я пържа, докато не се разтопи. Гоу! Окей, чакаме. Почти мигновено виждам балончета под екрана. Може би са останали от миналия път. Този път... почти няма балончета. Мисля, че е пълна солио изцяло. Балонът под екрана е огромен. Да го махнем и да видим отблизо. Нищо странно. Някои бутони са леко разтопени, но не е важно за този модел. Окей, да продължим. Окей, хора, както виждате, покритието се деформира. След още 5 минути една част отпадна. И екрана е балонен от черен сега. Ах, тъжно ми е вече. След 20 минути искам да се опитам да го включа. Изглежда... умря. Ето така изглежда вечерята ми за днес. Нека да сложим батерията отвътре. Включваме... Не, странно, поставих екрана с дъвка, но падна. Окей, това беше експеримента. Изглежда, че Nokia-та умря след 20 минути кипене в олио. Но беше много здрав телефон. Окей, не забравяйте да харесате и да се абонирате, а аз отивам да се изям Nokia-та. Това беше за днес. Беше Тимон. Чао-чао.